Уважаеми съграждани, заставам пред вас и заявявам защо искам да управлявам старата столица. Защото мога да надградя моя ефективен управленски модел, който защитавам от 4 години. Всичките ми действия през годините като общински съветник бяха продиктувани от предложенията и потребностите на гражданите. Заставам пред вас с открито лице, защото мога и искам да защитя вашите интереси от дребните интереси на партиите, които купуват с обещания обществения вод. Искам да дам възможност за пряко участие на гражданите в спасението на настоящето и бъдещето на нашия град. Да дам реални пълномощия за истинско гражданско управление на Великотърновска община. Това ме прави различен от досегашния съществуващ модел. Да, аз съм различен, защото като представител на граждански формат нашия град, аз съм сред вас и работя за вас. Вече живеем в 21 век и моята позиция е гражданственост. Това не се харесва на партиите, защото не могат да ме контролират. Затова те насаждат омраза между хората, за да ги владеят. Аз съм подвластен само на гражданите на община Велико Търново, защото моят работодател сте вие и никой друг. Настъпи момента, когато ние, гражданите, сами да определяме посоката на управление и развитие на нашия град, защото Старопрестолният Търновград е нашият дом. 44 е номерът на промяната и истината за всички нас.